все пак съм била в тази баня. Макар и малко. Фугираме ли, майсторке? Фугираме. Много добре ви се получава, така да се каже. Не лъжи и това ти го направил. Сега тук последни почти остават. Анди, Каринка е на прозореца, маха ленти от прозорци. Чакай, сега ще снимем и от външната страна. Да не падне прозореца там. Дърпай. Браво. А пашевката си гледа детко. Гледаш ли детко, тате? И папкаш чипс. Или какво е това? Ранчо? Това е най-добре.